Здравейте! Нека да си поговорим за Меркурий във Везни. Меркурий във Везни имат балансиран, хармоничен ум. Те винаги трябва да балансират и да направят избор между две неща или две ситуации, двама души или две действия. Абсолютно разбираемо е защо им е толкова трудно да вземат решение и да вземат едно бързо решение. Меркурий във Везни не могат да вземат едно бързо решение, без значение колко ги притискат и колко ги натискат. И ако се налагате да вземат едно бързо решение, само едно, то тогава ще бъде, много е вероятно то да бъде грешно. Защото Меркурий във Везни, това, което те правят, е, че когато искат да изберат между две неща, те ги гледат от всички различни гледни точки и могат да си представят всички различни ситуации, могат да се поставят в обувките на абсолютно всеки и всъщност заради това им отнема толкова време да вземат решение, защото те могат да видят позитивното и негативното във всеки един избор, във всяко едно решение и не могат да вземат едно по-добро решение. Защото те знаят, че всяко решение има позитиви и негативи. И особено ако трябва да вземат едно бързо решение, то тогава мозъка им просто се паникьосва и взимат грешното, в повечето случаи грешното решение. Умът им е логичен. Умът им не е емоционален, не е реалистичен или практичен. Това е логичен ум, който е доста идеалистичен. Те вярват в идеала за справедливост. Те вярват в идеала за хармония, за спокойствие, за баланс. И всъщност Меркурий във Везни иска да вземат възможно най-справедливите решения. Иска да бъдат възможно най-хармонични между всички останали хора. Обикновено те са тактични медиатори. Това са хората, които успяват да разговарят с абсолютно всички събрани на дадено място. Успяват да запознават хората едни с други, успяват да бъдат до толкова гъвкави, но и толкова умни, че да разговарят с абсолютно всички на различни теми. Те имат много красив начин, по който общуват с хората. Нека да не забравяме, че Везни е управляван от Венера. Венера, освен планетата на любовта, е и планетата на красотата, което означава, че Меркурий във Везни са хора, в които хората се влюбват по начина, по който те разговарят. Това, което имам предвид, защото май го казах прекалено странно, е, че човек с Меркурий във Везни ще бъде харесван заради думите си. Дали ще бъде нещо, което е написал, или ще бъде как той се изразява. Хората харесват Меркурий във Везни. Те харесват да си общуват с него, харесват да четат нещата, които, ако той е писател, да четат нещата, които той напише. И той е доста популярен заради спокойствието, заради интелекта си и заради хармонията, с която той се отнася към абсолютно всички. Не към избраници или към по-богати или по-знатни, ами към абсолютно всички. Нещо, което Меркурий във Везни не могат да правят, е да конфронтират хората. Те никога не спорят. Това е едно... Те не са директни. Техният фокус на Меркурий във Везни е към това те да бъдат медиатори. Те да намират средната страна, да намират компромисен вариант, да намират баланса между две различни неща и хора, и действия, и ситуации. Те няма да бъдат директни, няма да спорят с хората, защото това означава, че или ще обидят, или ще разсърдят една от страните, а може и двете, а може и повече от две. Което не е това, което Меркурий във Везни иска да правят и това им е фокуса. Да бъдеш медиатор е доста трудна задача. Меркурий във Везни го правят много красиво и много естествено, но тъй като те няма да бъдат директни с хората, няма да им кажат честно какво мислят, няма да им кажат открито. Може да изглеждат, че те не казват истината или манипулират истината и не я казват в правилното време. Истината е, че Меркурий във Везни ще изберат най-доброто време, в което ти го кажат. И мисля, че сме говорили за това в видеа за Везни. 100% сме разговаряли за това.
във видеа за Везни, за това как позицията, където и да има Везни в наталната рождена карта, сега просто е в планета на общуването и на комуникацията. И Меркурий във Везни ще избере най-подходящото време да ти каже нещо. Няма да бъде първи път, когато те види. Меркурий във Везни няма да ти каже, например, че си уволнен в момента, в който жена ти те напусне. Нали, няма да е правилното... Това може би не е най-добрият пример, но продължаваме с този пример. Че няма да е правилната ситуация, в която да се каже това нещо. Нали, няма... Меркурий във Везни няма да отиде на детски рожден ден да каже на детето пред абсолютно всички, че рибката му е умряла. Или нещо такова. Защото Меркурий във Везни много уважава социалната среда, в която се намират. Те никога няма да разклатят лодката и да направят така, че хората да смятат, че те са ужасния лош човек, който е казал на детето, че рибката му е умряла. Няма да го направят по този начин. И това е нещо, което трябва да се има в предвид с Меркурий във Везни. Те могат да изглеждат така, че са медиатори и са много тактични, или хората по друг начин могат да го разберат, че те не са открити и не казват цялата информация. Има защо те да не казват цялата информация. Има защо те да не спорят. Защото те не искат да разстройват никого, не искат да взимат страна. Те искат да намерят компромисен среден вариант. И всъщност заради това и няма да кажат открито какво мислят. В много случаи, ако те не са съгласни с някой, просто ще кимат и ще се усмихват. И няма, това няма да е знак, че са съгласни с този човек, те просто ще си замълчат. И много хора ще ги попитат, добре, защо просто не кажеш какво мислиш? Това е защото те ще разклатят лодката. С тяхното мнение те ще обидят някого или ще разсърдят някого, ще трябва да спорят, ще трябва да защитават позицията си. Това не е нещо, което те са окей да направят. Те наистина вярват, че всеки има право на свобода на словото. Всеки има право да разговаря и да общува. И всъщност, заради това е още една друга причина, заради която те да не спорят. Защото те просто вярват, че да, аз имам мнение, но също така ти също имаш право на твое мнение и аз няма да споря, за да те накарам да вярваш в моето нещо. Те наистина уважават това право на всеки да има мнение и да има право да го изговори. И отново, те са една от другите им негативни качества, е, че те са много известни с това, че не могат да вземат решение. Вече говорихме за това. И така, благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Продължаваме с Меркурий в Скорпион.